Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате предаването «Зрителите питат, пасторите отговарят». В днешният епизод, във времето за размишления върху въпроси, зададени от наши зрители, ще бъдем заедно с пастор Пейчо Мухтаров, пастор Янчо Ганев и пастор Васил Петров. Останете с нас! Започваме нашия епизод с въпрос, зададен към пастор Янчо Ганев. В Библията има стих, в който се говори за това, че трябва да принасеме дар на олтара. Какъв е този дар и кой е олтарът? Нека чуем разяснението на пастор Янчо Ганев. Здравейте, приятели! Днес ще отговорим на въпрос на наш зрител, който ни пита, първо започва с цитат от един стих. А когато принасеме дара си на олтара? И въпросът е, какъв е този дар и кой е олтар? Очевидно, въпросът касае онзи стих, в който Христос казва, когато принасяш дара си на олтара и си спомниш, че брат ти има нещо против тебе, иди помири се с брат си и тогава се върни и принеси дара си, където първостепенното значение на текста е управене на взаимоотношенията с ближния, с брата. Но въпросът касае какво е дар. В Стария Завет има доста дълга история, доста дълго обяснение как се принасят жертви, как се принасят дарове. Само че аз няма да навлизам в тая специфика, не само защото нямаме време, но защото смятам, че Стария Завет е преобраз, е сянка на реалните неща, които дойдоха в Новия Завет. Също така и дори в Стария Завет, когато се говори за дарове, нямаме точна специфика какво може и какво не бива да бъде дана, защото примерно четеме в числа 31 глава 50 стих. Затова принасяме дар Господу всеки каквото е намерил златни неща, веришки, гривни, пръстени, обици и маниста, за да се извърши обилостивление за душите ни пред Господа. Тоест виждате колко неща се изреждат. Различни неща могат да бъдат дар за Господа. Така и в Новия Завет. Но преди да продължа нататък, искам да избягаме от едно клише. Обикновено, когато се говори за дар или за дарове, първата ни мисъл, първо сигнал, човек се сеща, става въпрос за пари. Пак ни говоря за финанси. Да, финансите могат да бъдат дар за Господа. Само че, нека ви кажа, това е най-малкото, което можем да подарим на Бога. Да, за Господа трябва да бъде цялото ти сърце, целият ти, времето ти, младостта ти, средните ти години, старостта. Целият ти живот трябва да е дар за Господа. Така че изобщо не можем да влизаме в тая тясна специфика и да говорим, че става въпрос само за пари, когато се говори за дар. Не. Дори мога да кажа, това е най-малкото, което можеш да подариш на Христос. Разбира се, да, финансите също са дар за Господа. Спомняме си в Лука 21 глава, първи стих, когато Христос видя една вдовица да пуска две лепти. Първи стих казва, когато повдигна очи, Исус видя богатите, че пускат даровете си в съкровищницата. Да, финансите също са дар, но пак казвам, това е най-малкото, което можеш да дадеш на Христос. Сърцето ти е по-важният дар. Живота ти, времето ти, твоите мечти, от които се отричаш, ги подаряваш на Исус и приемаш Неговите мечти за себе си. Това е дар. Това е истинският дар. В Новия Завет дори можем да видим и нещо друго. Където в Евреи 11 глава 4 стих понятията жертва и дар се използват като взаимозаменяеми. Нека прочета. С вяра Авел пренесе Богу жертва по-добра, говори се за жертва, по-добра от Кайновата, чрез която за него се засвидетелства, че е праведен, понеже Бог свидетелства за даровете му. Както говори за жертва, за Кайновата жертва, после, като синоним на това използва даровете му, жертва и дар се използва като взаимозаменяемо. Което искам да кажа, че всяко нещо, което жертва за Господа, всяко нещо, което подаряваш на Господа. Може да подариш на Господа толкова много неща.
Може да поделиш 2 часа от времето си днес, в което да се посветиш на молитва, да стоиш пред Него. Това е дар за Господа. Може да подариш почивния си ден, в който вместо да се излежаваш на дивана или на футьола, да станеш и да отидеш на богослужение и там заедно с твоите братя и сестри да хвалите заедно Господа. Това е дар. Може да подариш на Господа дните и годините от живота си. Може да подариш на Господа, както казах, мечтите си. Това е едно от най-съкровените неща, които човек има. И когато ти оставяш твоите мечти и приемаш Исусовите в себе си, това е дар. Това е жертва и дар. Целият ни живот трябва да е подарък за Исус. А какво е удара? Удара е кръста. Така, това е моето мнение, че кръста Христов, Голгота, това е удара. И отивайки пред Бога, покаявайки се за греховете си, ти оставяш целия си живот, пожертваш, подаряваш целия си живот. И там на олтара под кръста принасяш целия себе си. Подаряваш на Христос целия себе си, не само част от себе си, не само една малка част от себе си, а цялото си сърце, цялата си душа, всичкия си ум и всичките сили. Всяко нещо, от най-малкото до най-голямото, което подаряваш от сърце на Господа, то може да бъде твоя дар, поднесен на олтара под кръста. Продължаваме с въпроса. Как да се справим с негативното мислене и да не се фокусираме върху проблемите? Отговор на този въпрос ще получим от пастор Васил Петров. Днес ще отговоря на въпроса как да се освободим от негативното мислене и да не се фокусираме върху проблемите. Много правилно. Фокусът е важен. Това, което има като формулировка в самия въпрос, да не се фокусираме върху проблема. Фокус е много важен. Защо? Примерно, представете ситуация, ако ние виждаме Бог малък, ще имаме голям проблем. И ако виждаме Бог голям и така фокусираме нещата, ще имаме малък проблем. Въпросът е как ние виждаме нещата. Библията ни твърди в Йоанна 8 глава 44 стих, че баща на лъжата е дявола. Той ще сменя фокуса постоянно, така че ние да сме дезориентирани. В смисъл, винаги ще виждаме големи проблеми и малък Бог. А не точно така, както трябва да виждаме. Голям Бог и проблемите стават все по-малки. Чували ли сте термина хибридна война? Знаете ли какво означава? Това си е буквално информационна война. И дяволът ще се опитва чрез нанасяне на информация твърде много в живота ни, ние да запълним мислите си с негативизъм. Новините са негативни, всичко, което идва към нас, буквално от този свят, е негативно. То, например, дори това вече е казано, и ако четеме 1 Йоанна 4 глава, 1 стих, надолу погледнете какво се казва. Възлюбени, не вярвайте, още тогава се казва, не вярвайте на всеки дух, но изпитвайте духовете дали са от Бога. Защото много лъжепророци излязоха по света. По това познавайте Божия дух. Всеки дух, който изповяда, че Исус Христос дойде в плът е от Бога, а никой дух, който не изповядва Спасителя или Исуса, не е от Бога. И това е духът на Антихриста, за който сте чули, че иде и сега е вече на света. Вие сте от Бога, дечица, и победили сте ги, защото по-велик е оня, който е във вас, от оня, който е в света. Това е правилният фокус. Те са от света, затова светски говорят и света тях слуша. Това го разбираме. Ние сме от Бога и който познава Бога, нас слуша. Който не е от Бога, не ни слуша. По това разпознаваме духа на истината и духа на заблудата. Виждате колко добре са обяснени тук нещата. В Лука 6 глава 45 стих казваме това, защото от онова, което изпълва сърцето, говорят и устата ни. Това, което идва в нашия живот като информация, това, което приемаме в мислите си, то влиза в сърцето ни и след това ние го изповядваме. Всъщност оттам идва и нашето спасение. Но ние говорим за друго. Яков 1 глава 21 стих казва, как да отхвърлиме всичко, което е негативно. Затова наше задължение е, като отхвърлите всяка нечистота, преливаща се злоба, приемайте с кротост, или какво да вземе, всъденото слово, което може да спаси душите ви. Трябва да замениме информацията на този свят и негативните ни мисли да няма да бъдат
вече негативни, ако се изпълваме с това Божие Слово, което спасява душите ни. Колосяни 3 глава 16 стих също казва: Христовото Слово да се вселява в вас богато. То трябва да идва с богатство, с пълна мъдрост. Учете се, увещавайте се, псалми, химни, духовни песни, като пеете на Бога с благодат сърцата си. С това ние трябва да изпълваме живота си и това трябва един човек да има в мислите си, в живота си, за да няма негативизъм и да започне една истинска промяна в нашия духовен човек. Нека да кажа, примерно, в разширената Библия, много интересно се получава, когато четем 2 Коринтяни 10 глава 4-5 стих. Защото ние имаме оръжия, които можем да използваме, с които воюваме, и те не са плътски. Оръжия, те не са от плът и кръв, но чрез Бога са силни за събаряне и разрушаване на крепости, тъй като отхвърляме доводи, теории, размишления и всяко горделиво и високо нещо, което се издига против истинското познаване на Бога, и отвеждаме всяка мисъл и намерение в плен на Христа. Вижте колко добре и ясно така е обяснено. В Римляни 12 глава, 2 стих имаме това: недейте се съобразява с този свят. Това е един от начините да прекратиме с негативните мисли, с този век, оформен и приготвен към външните повърхностите неща, но преобразявайте се или променяйте се чрез пълно обновяване на ума си, чрез неговите нови идеи и неговото ново отношение, за да познаете лично каква е добротата, благоугодна и съвършена Божия воля, това, което е добро, благоугодно и съвършено в неговите очи за вас. Буквално това е, което ние трябва да приемаме. Да приемаме Божието Слово и всичкото добро от Бога ще дойде в нашите мисли и ще промени начин на мислене и ще промени фокуса и начина, по който ние гледаме буквално на нещата. В Еремия 29 глава 11 стих сам Бог казва: защото аз зная мислите, които мисля за вас, казва Господ, мисли за мир, а не за зло, за да ви дам бъдеще и надежда. Чухте ли, че Бог мисли добри неща за нас и Той иска да изпълни живота ни с добро? Приближете се при Бога и Той ще се приближи към вас. Какъв трябва да е начинът на нашето мислене? Юил, примерно в 3 глава, какво се казва 10 стих? Слабия нека да каже точно обратното на това: аз съм юнак или аз съм силен. Когато ти заявяваш това, което е Божията воля и се противопоставяш на това, което дявол те кара да си мислиш, тогава нещата ще имат и добър успех. И нека завърши с притчи 3 глава 5-8 стих, който казва: уповавай на Господа от все сърце. Това е, което трябва да правиш, за да имаш добър успех. И не се облягай на своя си разум. Уповавай на Бога, не се облягай на разума си. Във всичките си пътища признавай Него и Той ще оправя пътеките ти. Не мисли себе си за мъдър. Бой се от Господа и отклонявай се от зло. Това ще бъде здраве за тялото ти и влага за костите ти, а да не говорим и протекция за ума ти. Изпълвай се с Божието Слово, изпълвай се с радостта на Божието Царство, Божия мир да дойде в сърцето ти, и мислите ти вече няма да са негативни и ще промениш фокуса и начина, по който гледаш на нещата. Следва да чуем отговор от пастор Пейчо Мухтаров на въпроса: може ли да ни дадете съвети за млади родители? В следващите минути ще чуем какви съвети ще ни даде пастор Пейчо Мухтаров. А сега, ето някои съвети към млади родители. Ще споделя мой личен опит, когато съм бил млад родител, както и библейски истини и мъдрости, които могат да ви помогнат в изграждането на следващото поколение. И така, прекарвайте време с децата си. Защо? Защото това дава послание в малките им душички, колко са важни те за вас, а те имат нужда да го знаят. Помагайте си един друг. Това е друго важно нещо. Това ги учи, че семейството не е само задоволяване на нужди и грижа за тях. Учи ги на дълг и разбива егоизъм.
те също ще искат да помагат, когато виждат, че тати и мама си помагат. Друго важно нещо. Нека да виждат как се обичате. Това носи сигурност в живота им. Няма да ги владее страх. Писано е, че в любовта няма страх, но съвършената любов изпъжда страха. Така те ще спят спокойно, защото знаят и виждат, че родителите им, че тати и мама се обичат. Друго важно нещо. Прекарвайте заедно ваканциите и годишните си почивки. Тук моята жена е била изключителен баланс в семейството ни. Това сплотява семейството и запечатва трайни спомени. Приятели, децата се нуждаят от преживявания. Те си искат преживяванията. Защо да нямат най-силните си и най-хубавите преживявания с техните родители? Така те ще наследят ценностната система на семейството и ще имат същата по-нататъка в техните семейства. Следващо важно нещо. Уважавайте важното за тях, колкото и да е смешно. Това им помага да се чувстват значими в семейството. Силната връзка между вас и децата ви не е даденост. Тя се изгражда и поддържа всеки ден. Ако те имат вниманието ви, вие със сигурност ще имате сърцата им. Запомнете го той нещо. Друго важно нещо. Наблюдавайте ги какви са талантите им. Говорете си за това. Насърчавайте ги в тази посока. Вие сте най-важните хора за посоката в живота им. С една дума, искам да ви кажа. Изпреварвайте който и да е да говори на децата ви какви таланти имат, какво е предназначението в живота им, кои са най-важните неща. По-скоро вие като родители трябва да го правите. Вие първи трябва да го забелязвате, така че наблюдавайте ги. Ще бъде само от полза. Още едно важно нещо. Не клюкарствайте пред тях. По принцип изобщо не трябва да клюкарстваме. Но нека да не коментираме хората пред тях. Защо? Ами защото можете да ги програмирате предварително или да намразят служението, или да не харесват дори хора, които не познават. Така че никога не го правете. Не се карайте пред децата. Още едно важно нещо. Така в тях се създава страх и несигурност, ако има караници. Следващо важно нещо. Показвайте гостоприемство. Нека се учат как да уважават другите, за да бъдат и те уважавани от тях. Гостоприемството е отключена врата за приятелство, предаващо се на поколенията. Библията казва да не забравяме приятелите на родителите си. Някои, дори без да знаят заради гостоприемството, са прели ангели. Така че, учете ги на това. Вие канете приятели. Когато приятели ви канят, отивайте. Вземайте и децата си. Нека те да свикват с това нещо. Необходимо е за тях. Четете Библията на глас. Приятели, Божието Слово трябва да се чете на глас. То има сила само когато е изговорено. Молете се заедно и с децата си. Не само по-отделно, не само да ви виждат как тати и мама се молят, но молете се заедно с тях. Вярата и молитвите са път към чудеса. А отговорените молитви са насърчение. Показвайте им, напомнете им, кога има отговорени молитви. Това е голямо насърчение за тях. И още едно важно нещо накрая. Ходете на църква всички. Това създава чувство на принадлежност към царството на Бога.
Учете ги на тая принадлежност. Те имат нужда да знаят, да го виждат във вас самите, че вие отивате там, че това е важно за вас. Учете ги по този начин. Е, това бяха няколкото неща, които исках да ви споделя. Със сигурност можете да прибавите още важни неща, но дори тези, ако не ги пропускате, вие ще бъдете изключително благословени млади родители. С този въпрос приключваме днешният епизод от предаването на Българска християнска телевизия. Зрителите питат, пасторите отговарят. Отново с благодарност се обръщаме към пасторите за времето, което отделят в подготовка, за да бъдат максимално полезни на нашите зрители. Нека Бог благославя труда ви и да продължава да ни дава от своята мъдрост чрез вас. Нашият екип се разделя с вас, като ви напомня, че очакваме вашите нови въпроси, а вие очаквайте новите ни епизоди. Нека Бог благославя дните ви и да ги изпълва с мъдрост, радост и все повече от своята милост.